Здравейте, пичуи! Днес да направим ето тази батерийка на Девалт. Тома не разгубих и от. Чакай малко. Чакай малко. Тази. Това е имитация на Девалт. Ха-ха. Тия китайци, човек, какво са направили? Гледай всичко са щамповали. Годината на производство 2025. Тук всичко е щамповано. Смятай докъде са стигнали китайците. Братята китайци, както да е, няма значение. Тази батерийка ще стане новичка. Новичка. И ще стане на 6 ампер часа. Който е супер, между другото. Сега наистина това. Нямаме това имените, бе. Да, това си имените 100%. Добре, след малко се включваме. Вече малко по-разглобена вече и да гледаме какво правим. Какво направихме? Платката, така наречената платка. Девалт няма така платка, между другото. Тя си е копирайт. За някой да го такова. Сега какво правим тук? Всичките елементи ще ги махнем. Един по един. Иначе пък долу-горе корпуса го улучили, бе. Тие китайци, бе. Улучили го. Корпуса е идентичен. Тъй като го гледаме идентичен. Тук си има продуката за кабелите и май до тук. Тие пак ги има тук, но няма ги щифтовите тук. Дали тя пак е същата, само че малко с разминавания. Сега ще видим за кой иде реч и ще се включа вече на финал да видим какво става. Така, увеличих малко резолюцията на 4К, да видим как се вижда вече на клиповете, защото все още разгадавам самия телефон, да видим. Аз го виждам в момента доста добре, не знам, вие ще си кажете вече мнението в коментарите. И не забравяйте за giveaway. Батерията готова, вие се слушате. Гледайте. Батерията си готова, думка си яко. Само дето още нямам винтове, не съм ходил да вземат, защото те тук трябва да са по-дълги винтовете заради 3D принтирания модел. Нали, то ще се прибере тук перфектно, ето вижте. Го нацна. Но за сега, както казах, giveaway е в игра, но вече ви трябва да се прецените дали кога ще влизате и кога няма да влизате. Да се регистрирате в YouTube. Сега много хора знам, че от профил във Facebook да се прехвърляш в YouTube, то ти иска регистрация. Затова, че влизате в търсачката в YouTube, пишете Венца Крафт, както се пише във Facebook. Четвърти или пети клип съм аз, вие някак да не ме познаете. Знаете илюстрацията на профилната ми снимка. Абонирайте се и като станах 1000, тръгваме да теглим giveaway. Затова след малко се връщам пак. Само искам да ви покажа нещо. И после да не е да се чудите, защо толкова пари струва и си какво чисто нова батерия, аз затова съм сложил нискобюджетна, нали, така, ама тя не държи. Как ще държи, бе, пичуй? Как ще държи, обясните ми. Само това ми обясните, само чакайте те малко да дръпна. Само това ми обясните как да ви държи, даже няма надпис самата батерия, приятели. Самата батерия няма надпис. И затова правя тия клипове да видите какви глупости купувате от хората. Сега, какво ми стана тук? Купувате. Гледайте, бе, не се бъзикам, погледнете, бе. Тя няма надпис, не се знае ако са правили китайци с тези батерии. И откъде са ги взели? Мога да са ги взели от много меса. Може да са ги взели от тротинетки. Що годи някакъв капацитет и са ги вкарали просто в вентовирите. Просто да те заложи, че работи и ти викаш, тук, там. Няма как. Затова, че включвам след секунди.
Така. И най-важното е тук, маля на 4, опа, на 4 колко добре се вижда, дано и като работя клипа да се вижда доста добре. Искам да ви кажа, че тук така го правим. Тук го точкуваме и пълним го с калай да стане двойна спойката, затова се включвам. Така, докъде стигнахме? За първи път виждам така беше пуснат, аз го фанах, нали? С така. Виждате? Най-важното е тук. Тук е напълнено с калай, тук е напълнено с калай. Двойна ламарина, двойно точкуване, нали? Първо едната, после другата. Ето от тази страна същата работа. Тук е напълнено с калай, тук е точкувано, тук хем да го пресовам и хем пълня с калай, двойна ламарина. Сега трябва да светне индикатор. Един поне един. Добре, 1,5. Добре, айде сега пак се включвам, само да го сложа вече на зарядното, да го сложа в кутията и се включвам пак. Така, пичи. Ето и батериката. Само да надигна малко камерата, да може да виждате ви. Индикатора се свети. Така. Зарежда се. Нормално да се зарежда. Човека ми беше казал, че зарежда, но не държи. Ето защо. Сега реално погледнато вече дори да е кутията и платката да са имитация, щом дива от зарядното се разпозна всичко и тръгва да зарежда, значи няма да има главоболие. Сега, другото да тестваме, само секунда. Има една тук баба яга. Ако мога да взема. Ето е баба яга. Всичко си върви, това е оригинален деволт. Гледайте за какво става дума. Не мога да го спра. Сега вече това е оригинална на 6 ампер часа батерия. Както казах, доста са мощни всичките батерийки, които слагам. Не са като тези. И да направим една разлика в звуците. Така. Чухте го този. Сега ще направим база за сравнение. Ето. С минуса ги ударя. Не виждам някаква разлика. Ама като... Има разлика. Има. Тя е на тежест. Да, той е на тежест се усети. Като фанах тези двете, личи се спрямо другите две. Най-вероятно, да, аз го усещам и по батерията, защото аз я разгубях. Има някаква коренна разлика. Но това е. Общо взето е, внимайте какво се купуват и ефтиното винаги излиза скъпо. Защото хем сте купили от някакъв тиквеник, който ви продава като оригинално, и хем после се блъскате, че сте дали пари, пък ни тръгва, и после трябва да се прати на мен или на някой мой колега. Има много пичови, дето ремонтират батерии вече. И затова ви говоря. Скъпото ефтино излиза винаги скъпо. Не го забравяйте това нещо. Тъй, човека е дал още две такива шестици заправени, които ще станат на 9 ампер часа. Тази 12-ката, която той пак е пратил човека, тя ще остане на 12, защото вътре са с 21700 елементи. Само тези тук ще станат на 9 ампер часа. Защото са вътре 3 реда по 5 елемента, всеки елемент е по 2000 и затова прави 6000. Всяко ще стане 3, 6, 9 ампер часа. Макар че има и девятки, които са малко по-големи от тия, не съм много сигурен. Може просто елементи да са качествени вътре на девятки. Пичуи, не забравяйте за giveaway. Скоро ще е, скоро, след 2 месеца сигурно, защото като гледам 250 човека имам само до 1000, има още доста време. Така, не забравяйте за giveaway и до скоро. Благодаря ви и чао.